Скъпа, би ли ми помогнала? Поддържа с 6 букви. А, поддържа нормалното зрение. Това е лутеин, но във висока доза. С течение на времето нивото на лутеин, естественият компонент на макулата, намалява и води до отслабване на зрението. Ведиксин Макс съдържа 32 мг лутеин и витамини А, Е, Б2 и цинк, които поддържат нормалното зрение. Ведиксин Макс – премиум формула за здрави очи.